kannst du Deutsch reden? Rede Deutsch. Na klar, ich bin Deutscher Kartoffel. Значи, много ми е мило, нашият брат, Моен, знаете, ние бяхме много години с него, все заедно и не се разделихме. Специално дойдох от Македония, само за мен брат, Моен. Сега ќе слушате нещо най-ново и ве сакам сите. Поздрав! Айде нашия гол! Амса Тайра, Бар Юга! Вау! Атмосфера! Hamza ne oluyor? Ne oluyor Hamza? Geliyor mu? Geliyor mu Hamza? Millet bekliyor. Fa, fa, ef. You do them.